Up on the beat, so twerk it, bitch. И хора, съм от Типия. Днес ще покажа как да разбиете Bedrock. И да започваме тази работа, да трябва малко Dark Sapling и Burning. И да, ще ви покажа само. А не. Какво ще ви кажа? Да, ето. Правите нещо такова, нали? Както и да отгоре има Bedrock. И сега ще ви покажа как да го пробиете. Толкова стига. Ето. Значи това го посявате. Чупите го долу. След пак посявате. И след това пак слагате. И докато не стане ето. Така. Ето го, пробили сме Bedrock успешно. И ето трябва да станете, ето виждате как сме го пробили. Трябва да сте на недъра. Вижте как се е пробил. Това е от мене. Показвам как се проби Bedrock на GM0. И това от мене. Абонирайте се и харесайте клипа, ако ви хареса, един палец нагоре и това ще.